И здравейте, приятели! Здрасти! Почваме да караме на 20 лайка, нали сме обещали, че ще... Замина, да. Че ще ходиме на върбица до къщата. Действаме сега, сме повече хора. Колко тротинетки сме, бе? 4. 4 тротинетки. 5 души, да. На едната ще се качват двама. Пичове, да тръгваме, а? Какво ще кажете ви, а? Ми давайте, сега почваме да снимаме. Пусни дългите, бе, ти така ще снимаш, такова ще светиш отпред, че ако има нещо, поне да видим. Айде, брат, ето. Нормално е, брат. Къде си тъй? Гората. Я спри, така отстрани, покажи само, че сме в гората, да не мисля, че... Абе, не бе, изцяло такова на... Ето пак не се вижда. Чай, че отдеве имаше... Че, така, леко, че има... Отдеве имаше чакали. Добре бе, и аз така. Чай, искам да ви видят. Чакай да видим, какво правите тук? Мамо, колко близко! 3,5. Той е мрав тук, бе. Това цъка, бе. Ще отиваме до къщата. Ще влизаме до къщата. Ще караме до къщата, защото сме обещали на 20 лайка, че ходиме. И вижте, пак не сме с много батерия. Чай, сега ще ви кажа 3 и една мигаща. Всички имаме по 3 чертички. Да, други ден ще ходиме, защото сме събрали 20 лайка. Вече ние сме казали, че на 25 лайка ще ходим, ама сме събрали 30. 30 нещо, да. Така че трябва да видим първо през деня къде е... Мале, къде е пътя? Чай, бе, уния спряха, бе. Чай, че сега завоя идва. Колко лайка сме? Колко? Йоане, угаси си фенерчето нас, кога си фенерчето. Не мога в момента. Чакай, стой така. Угаси, бе, брат. Това не стига, бе, брат. Виж. Бе, не, де. Защото пара батерията по-бързо. Бе, не, де, бе, я пусни моята, бе. Бе, пусни, че ако идва някаква кола, поне да видиме, бе. Чакай, вижте как е само така, мене. Така. 3 и една мигаща. Четвъртата мига. Ще вземем една лебедка и надолу газ. Лебедка. Ама малко дайте, поне с 20 да караме. Поне 15, айде една скорост. Айде, сега си. Тук има дупки, леко, бе, леко. Михаре! Саунд! Сега искам в една колонка, ако не да караме, аз да вода или не знам, аз съм последен или по средата. Че ако има нещо да не седиме по средата. Точно така. Йоане, свети си в газа, брат. Абе, пусни фенерчето. Погледнете, братя му, газа му. Пусни къси. Къси пусни. Мамо, зад нас. Само така да видите зад нас. Тук хубавия път. Хубавия път. Мамо, колко гладко върви така. Хубавия път. Погледнете, пичови, сега пак идва гадния път. Добре, първия завой. И къщата е там отсреща, на връщане няма се снимаме. Както знаете, на връщане снимаме, не знам що. Защото сме на надолнище, няма да мога да спра. Че ако има нещо, няма да мога да отбия. И те са двама, тук 4 тротинетки, колко души сме? 2, 4... чакай, 2, 4, 5. 5 души, бе. Защото аз броя... Бе, 5 сме. Погледнете, пичови. Абе, нас я покажи, бе, брат. Какво, бе, брат? Погледнете само какво понерче имаме. Погледнете, и тук имаме, братя мои. И тук имаме на тротинерки, всичко ще трябва да вземем. Трябва да вземем, пичове, Покажи, бе. Абе, какво да покажа, бе? Я покажи гората, бе. Я покажи свети тук, вътре. Дълги пусни, Тошко, дълги. Кой аз? Да, е тук, вътре. Не иска да работи. Аре, бе, да видя, че има дърво. Дърва. Да. Сега. Пичове,
Давайте, давайте, още малко да видят къщата и... Дайте си му, бе, брат. Давай. Давайте му, че... Надалече сме, пичове, далече сме от където сме тръгнали. Кметството там беше километър, ако не и 2 километра вече от него. Трябва да видим. Ето това не ни бърка, бе. Сме повече хора и на... Ние сме... Да, бе, и моето нещо. Вече 3 четички. Абе, Марио. Абе, трябва някой да падне, бе. Аз так да падна даже, той е гей, брат. 3,5. Дайте, ускорете малко, че тук става страшно. Поне с 15 да се движиме, че не се знае какво става. Искам да се женя. Абе, коя ти ще си намериш, коя да си? Бе, пичове, заради вас, гледайте докъде ходиме. Наско, дано да паднеш. Еми, ако дано да не падна. Еми, ти ако дано да паднеш. Аз добра, аз да. Ти да живеш. Ти добре, ще да живея. Нали? Такива бяха думите му. Да го в устата. Я снимай, бе. Смажу! Но, пичове, чакайте да ви кажем, чакай. Чакай, да кажем, че имаме двама нови хора, нали, от наша група. С каква тротинетка бе, каква марка бе? Нинебот. Чакай, то тук не може да се видя, ама е Нинебот. С я пусни 10 мигач. Я лев мигач. Давай, бе, добре. Чакай, бе, ето я къщата, пичове. Къщата. Тук сме. Ето я. Къщата. Брат, няма да бъдеш да... тук живее един старец. На 100 лайка влизаме вътре. Прескачаме от Навити ли сте? Навити ли сте? Навити ли сте? То всичко, да. Пичове, на 100 лайка влизаме вътре, който... Погледнете само какво става. Погледнете само. Голяма пост поемаме. Погледнете. Чакайте да видите. Е така всички е там, ето. Ако ни излезе сега някой е там. Добре, пичове, бегаме, че стана страшно. Ай! Аре, бе, падай, бе! Не можа. Абе, сега буковак!